И здраво на всички и дойдохте в първата епизода на Clash Royale. Значи това е моментално, можем да кажем, най-играната игра на Android. Преко 1 милион пати е даунлодирана. И гледам дека много от вас си я играят, имам много приятели на Facebook, що я играят, а кой сака да ме додаде. Името значи ми е Лазар Клоу. И до това сега ще отворим няколко честови. Значи имаме два силвер, един златен, кой безплатно може да го отворим, и един, ще ги бъде за 7 часа. Скоро е почнав, втори лявъл съм моментално, няма много работи. Така да, айде да почнем да отваряме, да видим ки ми даде ли нещо или няма. Злато. Втори лявъл на Spear Goblins. И карта за гигантът, той може да го левелирам. Айде вторият чест. Злато плюс 20 злато. Knight level 3. За Archers имам upgrade в level 2. И Spear Goblin съм на level 2. Добре. Имам. Айде free chest. 3 карти злато. Goblin level 2. Ярус на левел 3, и можем да ги учим, това е добро. Арчер систо левел ап. И да видим краун чест. 106 злато, добро е. 2 геймс. Гоблин хат. Не е лоша ова карта. И фарбол. Друг левел. Вау. 9 карти за арчери ми даде, овеки можем да ги увлечем много. И плюс 9 кантири за бомберите. Добър ковчег, добър. 47 за да го отворам. Имам още един ковчег. Гоблини. Добро. Ай сега да видим, що имаме за лечуване. Апгрейд на Firebolt. Добре. Повече демидж. За Archers да видим. Плюс 14 хитпоинт, 3 демидж. И още еднъж, левел 4. Ело е супер. Значи, ова са новите карти, ще ги взема в инфо. Вели дека, кой ги ставам ова кутярка, правя Spear Goblins. Добро. Ово ми трябва би да ги ерин граунд имам. Джинот мора да го увичам, би да ги е много много добър. Той е нещо като тенк. Принцът е исто тенк. Само да видам. Обидам местото на стрелялики и ставам. Да ги пробвам, бидеки не ги
Не знам што и како е. Добро. Ајде. Епик карти. Да го увичам. Стой, 50 злато. Добро. Добро. Айде да. Одим да видам. Што и како е сега. Ей, гоблините. О, не. Лошо, лошо, лошо. Добро, сега за сега е супер. Айде имам ти го унищам ли? Йес! Пробва ако го унищив. Но сега е лошо. Арчите ми са левел 4. И ти ми унищия кула. Го взеда от джинот. Не е добър. Не е добро. Първо оди кулите, защо кулите оди да ги взимаш? Да, ти я губам ова. Ти я губам. Се види. Че има да почна на кулата. То е. Одиме се. Видиме. Значи Арцерс ич не ги бива. Ич. Хайде, още една. Добре.
Почекам за принцот. Пет. Правата кула е моя. Добре. Лошо. Няма да ми направи много демидж. Добре. Пет, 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 добре. Ха-ха-ха. Гоблин е вона. Айди. Наредната кула умре, воно е глупо. Воно е много глупо в играта, мога да признавам. Айде, айде Джино да го вземам. Айде се. Не правите нищо. Матч овър. И кой сега? Нищо, не решавам. Айки го отвориме вече, да видам баш, ще ги ме даде 10 карти. 6 злато. Нищо. Гоблин. Arrows. Юз, ке ставам тук. Не. Не на бомбърс. Кова. Ке ставам на едно место. И апгрейд исто. Айде да видам сега. Що и как окей. Айде, ки видам, що ки се случи. Living Shadow. Айде, Living Shadow. Започна Модмасо, Принцо и... Ха-ха-ха. Уу, бомбър е добър. Уу, Х2. Ай, вода оставам да видим, ще и какво е.
Овакви. Знам. Ги знам цяло време ке фърлават. Едностно трябва да си има стратегии за ООО. Бидеки все още учим играта, не е много. Файербол! Няма две за. Унищи го! Да, лошо. Лошо. Нещо не ми йоди. Айде да. Прав напад Бомбермен. What the fuck? Не ми ясно. Айде да изиграм още едно. Да видим
Сега джинот. Ovakia tepame. Ajde. Fireball. Ха-ха-ха. Ево беше бърза игра. Но ми се погода картите. Силвър чест добивме, Браус. Браус. Unlocked. Ще изиграем още едно. Опа! Арчерс, айде, айде, айде! Ставам принц от сега. Айде, братче. Добре. И те помива. Айде, още малко. Йес. Добре. Сумнисти три. И тук ја завршам ово видео. Се надавам ви се допадна, ако сакате повеќе видео от овие сериал, направете лайк и сабскрайб. И се гледаме во некое наредно видео.